Повода е така известните публични вече дела, които съм завел и които станаха повод за различни дискусии. И първо искам да ви кажа защо ги заведох. Заведох ги, защото в много от тези случаи, когато са се публикували различни коментари, имаше много нецензурни думи, епитети, които в даден момент, може би, съм се почувствал обиден или подразнен от тях. Затова, като всеки нормален гражданин, и аз имам своите чувства и нива на търпимост, затова съм преценил към онзи момент, това беше преди няколко месеца, когато стартирахме процедурата, че е редно да защитя името си, завеждайки съответните дела. Сега виждам, че в голяма степен това се тълкува като едва ли не пречка пред свободата на словото, макар и в никакъв случай това да не е била моята цел. Никога не съм бил против това всеки да изразява своето мнение или да изразява своето становище. Най-малкото пък искам да спра критиките. Критиките са нещо градивно. Критиките помагат на всяка една власт да коригира проблемите и недостатъците, които има. И съм далеч от мисълта, че всяко едно управление няма недостатъци. Напротив, със сигурност имаме недостатъци и в хода на работата се опитваме да ги изправяме. Затова съм взел решение да оттегля тези дела, за да не се тълкува всичко това като едва ли не бариера пред свободата на словото, че някой се опитва да мачка граждани или хора. Продължавам да имам вътрешното убеждение, че всеки човек трябва да се изразява културно, възпитано, без да обижда останалите. Знам, че това е проблем в обществото, виждам го в комуникацията във Фейсбук. Има много хора, които комуникират с обидни изрази, с нецензурни. Но явно аз няма да съм човека, който да изправи това. Зависи от всеки, който изразява своето мнение, да го направи по начина, по който иска. Затова оттеглям делата, всеки е свободен да се изразява, да критикува, да прави това, което желае. Нямам никакво намерение да се занимавам с това и честно казано, така до някъде изпитвам в себе си съжаление, че съм тръгнал въобще в тази посока, защото виждам, че нещата се тълкуват по коренно различен начин и се опитват да се манипулират хората, че едва ли не кмета на Стара Загора е някакъв нагъл велможа, който по всякакъв начин се опитва да мачка с властта, която има. Никога не съм го правил, никога не съм поставял гражданите или хората, дори и моите политически опоненти в някаква позиция, в която да използвам властта, за да се саморазправим с тях. И мисля, че това всички вие го знаете. Напротив, дори съм канил много пъти опонентите си, хората, които най-много са ме критикували, включително и Фейсбук групите, съм ги канил много често на срещи в общината и вие това го знаете. Опитвал съм се да вземам техните мнения, когато решавам проблемите в общината. Просто е нормално и човешко във всеки един момент, когато човек му дадат да прочете нецензурни реплики по негов адрес, той да по някакъв начин да се мотивира или пък да се почувства засегнат. Така е било и в моя случай и смятам, че чисто човешки, обяснявайки го това, повечето хора ще ме разберат. Има много хора, които ми писаха, нямам намерение да ги цитирам в Фейсбук, които също са пострадали от нивото на комуникация там. Но, пак казвам, може би е грешка от моя страна, че като представител на местната власт съм тръгнал да водя такъв тип дела.
защото много хора ги тълкуват по различен начин от това, което аз искам да се тълкува. Затова предпочитам да отстъпя и да говорил съм вече с адвоката, да се изтеглят веднага, още в първия ден утре тези жалби. Така че това, тази истерия да се прекрати, която върви от няколко дни, че едва ли не кмета се опитва да запуши устата на някой. Напротив, нека да изказват мнение, нямам нищо против, а вече кой как ще го направи си е негова преценка. Не желая да се занимавам с това и така няма да обръщам внимание на подобни обиди и квалификации, защото явно не трябва. Така че това исках да ви съобщя накратко. Имаме прекалено много работа. Това е другото, което прецених за себе си. Виждам от два дни. Не искам да се отклонявам вниманието, да се занимавам с неща, които не са важни пред местната власт. Предпочитам да се съсредоточим върху онова, което имаме да свършим като задачи. Предстоят ни много сериозни дейности през следващите месеци, за да се налага да влизам в един такъв дебат. Затова моето решение е такова. Започваме Самара 1, ремонти, големи сега на водоснабдяване, канализация. Знаете, че за зоопарка имаме проекти, училищата имаме да довършим, тази година синдикалния дом, залата, новия парк. Въобще има страшно много работа, за да се отклонява вниманието с други неща.